Денят е 3 януари 2026 година и за да достигнем Южен Виетнам, изминахме 960 км с полета на виетнамските авиолинии Да Нанг Хо Ши Мин, който продължи час и половина. Кацнахме на международното летище Тан Шон Ят, но за него ще ви разкажем малко по-нататък. Оттам ни взе поредният летищен трансфер, който щеше да ни отведе на около 120 км от тук, на морето. Но първо щяхме да попътуваме около 2-3 часа, докато излезем от целия трафик на този огромен мегаполис Хо Ши Мин. Информативно за летищния трансфер, който ни взе и след 2 дена щеше пак да ни върне на същото място, платихме $224 за 7 човека. Бусчето ни спря за почивка горе-долу по средата на пътуването, а самото бусче договорихме с хотела, към който се бяхме запътили в курорта Вунг Тао, където щяхме да прекараме 2 дни. Fusion Suite Вунг Тао е нашият хотел, който след малко ще видите как ни посрещна. Това е един от най-модерните, стилни и луксозни 4-звездни хотели в Вунг Тао, популярен със своята съвременна архитектура и уникални инсталации за снимки. Той е перфектен и за пътешественици, които търсят комфорт и красиви гледки към морето. Той разполага с няколко басейна, но най-впечатляващ е басейна на покрива Infinity, от който се открива спираща дъха 360 градусова панорама към океана и града. Интериорът е в свежи морски тонове, тюркоазено и светло дърво. Стаите са тип сюити, просторни с големи прозорци от пода до тавана, а много от тях разполагат с кухненски бокс. Намира се в района на Фронт Бич, изключително близо до пристана и на пешеходно разстояние от пазара за морски дарове Хом Лоуи. Цената, която ние заплатихме за двойна стая за нощувка за една нощ е 89 евро. Изключително богата и разнообразна закуска. Това е Фронт Бич или предният плаж. Може да се каже, че ние току-що сме излезли, разхождаме се и търсиме предният плаж. И защо не го виждаме ли? Защото приливът го е залял. Особено на Фронт Бич, по време на прилив пясъкът изчезва напълно и вълните се разбиват директно в бетонната стена на крайбрежната алея. Водата бързо се връща и покрива всичко. Отново вечерята не беше виетнамска кухня, отново италианска. На сутринта отидохме да видиме отлива. Наистина изключително се беше дръпнало навътре. И всичко, каквото бяха събрали рибарите, го бяха изкарали, за да бъде продадено. Това, което беше напълно покрито с вода с нощи, сега се беше превърнало в огромна пясъчна магистрала. След което се запътихме към задният плаж Бек Бич или Бай Сей. Той е доста дълъг, около 10 км. По време на отлив плажната му ивица е доста широка и много равна. Пясъкът става твърд и е перфектен за дълги разходки, спорт или събиране на красиви мидички. Тук се намира и малкият остров Хон Ба, който е достъпен само по време на отлив. На него има будистки храм и той се намира съвсем близо до брега, в края на Бек Бич. Когато има прилив, той е напълно недостъпен. До него може да достигнете само по време на отлив. Вунг Тао е най-близкият и популярен морски курорт до град Хо Ши Мин. Любимо място за бързо бягство от градския шум през уикендите. Известен с огромната 32-метрова статуя на Исус Христос, разположена на върха на малката планина, от която се открива панорамна гледка. Дневният хит е пазарът Хом Лоуи. Автентичният пазар за морски дарове в града. Намира се близо до Фронт Бич. Избирате си живи морски дарове от аквариумите и местните търговци ги готвят веднага пред вас по ваш избор. На скара с чили, чесново масло или на пара.
Таксата за приготвяне е символична – между 15 и 30 хиляди виетнамски донги, което е около 1 евро. След което сама отидох да посетя историческия музей на провинция Ба Рия Вунг Тао. Голям, нов и модерен 4-етажен музей, открит през 2020 година. Показва историята и природата на региона чрез 3D макети. Вунг Тао е част от пътя на Коприната, заради което наоколо са намерени десетки потънали кораби с съкровища. Входната такса на музея е 40 000 виетнамски донги, което е малко повече от 1 евро. В Вунг Тао дойдохме, за да се насладим на лято през българската зима, да усетиме през януари топлината. И тук имаше коледни елхи, защото все още коледният дух не беше си отишъл. Аз и Бисер решихме тази вечер да не вечеряме, а просто да се потопим в дълга разходка и да се наслаждаваме на елементите и на действителността на това прекрасно място. Намерихме и магазини за сувенири, които бяха странни сами по себе си. Успяхме да си купим нещо характерно точно оттам. Утре продължаваме с Южен Виетнам. И още малко във Вунг Тао. Малкото време, което имахме преди да напуснем Вунг Тао, решихме да го запълниме, като посетиме обърнатата къща. Сградата буквално преобръща реалността с покрива надолу. Това е триетажна сграда, в която всички стаи – кухня, хол, спалня, баня – са напълно обзаведени, но мебелите и декорациите са здраво закрепени за тавана. Когато се снимате вътре и след това завъртите снимката обратно, изглежда сякаш левитирате в безтегловност или ходите по тавана. Служителите на място са изключително дружелюбни и обучени да ви показват най-добрите пози и ъгли, за да се получат перфектни оптични илюзии на снимките. Работното време е всеки ден от 6 до 22 часа. Входната такса е около 70 000 виетнамски донги, което е близо $3. И след като се позабавлявахме тук, се отправихме обратно към хотела, където ни чакаше нашият летищен трансфер, който щеше да ни върне обратно в Хо Ши Мин на летището Тан Шон Нят. И само да припомня, километрите са около 120 и се пътуват около 2-3 часа. Ограниченията на скоростта в Виетнам са доста строги. В и в близост населени места се кара с 50-60 км в час. Извън населени места 80-90 км в час. А по автомагистралите е до 120 км в час. Ето тук на това място спираме за регулярната почивка по средата. Някакъв магазин, правят разни такива печени закуски, едни, които приличат на малки палачинки. Разходихме се вътре в супермаркета, просто така чисто информативно. Аз дори си купих едни бомбони и продължихме по пътя си. Тук е момента да ви кажа, че ние сега пътуваме към летището в Хо Ши Мин, но това видео ще спре точно там и ще направи скок от 2 дни, за които специално ще направя друго видео. Така че ще продължа да разказвам за нашата програма, след като отново се връщаме в Хо Ши Мин. Денят е 5 януари сега, а аз качам автоматично на 7 януари вечерта. Кулата, която виждаме и мяркаме пред нас, е Landmark 81. Тя заема ключово място в модерния силует на града. Висока е 462 метра и е най-високата кула в Виетнам. И както ви казах преди малко, вече направихме скок в 7 януари вечерта. Под нас е Хо Ши Мин, след малко ще се приземим, а ние летиме с виетнамските авиолинии. Откъде ще разберете в следващото видео. Сега да се концентрираме върху Хо Ши Мин и продължението ни на Южен Виетнам. След броени минути ще се приземим на летището Тан Шон Нят, което е най-голямото и натоварено летище във Виетнам.
обслужващо икономическото сърце на страната град Хо Ши Мин, бившият Сайгон. Намира се изключително близо до градската част и е основната входна врата за милиони туристи и бизнес пътници годишно. Хо Ши Мин – най-големият и динамичен град в Виетнам, който никога не спи. Той съчетава френска колониална архитектура, ултрамодерни небостъргачи и традиционен азиатски дух. Улиците са залети от милиони скутери, което създава организиран хаос и невероятна енергия. От тук отиваме към хотела, който е Silverland Min Hotel. Няма да се спира много на него, защото не беше нищо особено. Веднага след настаняване излизаме да се разходим. Silverland Min Hotel се намира в окръг 1, който от своя страна граничи с окръг 3. Двата района формират идеалния център и са много близо до японският квартал. Ходейки се, достигаме до този ресторант, който се казва Ran Bien. А характерно за този ресторант са аквариумите, които служат като атракция за гостите. Ресторантът предлага пресни морски дарове, включително раци, омари, стриди и абалони. Гостите сами избират какво ще хапнат, след което пред тях се притегля и приготвя. По тяхно желание на пара, с чесън, на скара или с специфични виетнамски сосове. Предлагат се първокласни деликатеси като кралски рак, ароматни супи и ястия с морски охлюви, както и традиционен виетнамски ориз с морски дарове. Веригата Ran Bien Seafood е сред най-известните места за първокласни морски дарове в Хо Ши Мин, Сайгон. Тя е изключително популярна както за местните, така и за туристите, заради своята концепция от аквариума до масата. И тя се намира в окръг 3. Цените варират спрямо теглото на избраните премиум морски дарове, но се считат за по-високи от средните цени за столицата. Ние, разбира се, не избираме това място, защото е типично виетнамско и тъй като сме в японския квартал, се натъкваме на един японски гурме ресторант, където порциите бяха изключително миниатюрни. След тази обилна вечеря, ние с Бисер отиваме да направиме лека разходка по крайбрежието на река Сайгон, където е пристанището Бач Данг, а мостът, който се вижда на видеото, се казва Ба Сон. Това е величествен вантов въжен мост, чийто голям наклонен пилон прилича на опънато от вятъра платно или на дракон, устремен към небето. Минаваме през площад Мелин, където се намира статуята на един от най-великите военни герои в историята на Виетнам и се отправяме към хотела, за да спиме, защото утре ни чака сериозна програма. Отправяме се към нашето приключение по Меконг, което ще започне от град Мит Хо. До там са 75 км и ще ги пътуваме около час и половина. И ще започнем с пагодата Вин Чанг, която е най-големият известен будистки храм в този регион. Храмът е световно известен със своите 3 огромни бели статуи на Буда. Номер 1. Насмешливият Буда – Майтрея. Това е огромната седяща статуя с голям корем, разположена в предния двор. Тя символизира щастие, просперитет и изобилие. Номер 2. Изправеният Буда – Амитабха. Висока около 20-24 метра. Тази внушителна статуя символизира безкрайна светлина и мъдрост. Номер 3. Лежащият Буда намира се в страничната част на комплекса и изобразява Буда, влизащ в нирвана, символизирайки абсолютен мир и спокойствие. Пагодата Вин Чанг има изключително интересна архитектура, съчетаваща източен и западен стил. Построена е в средата на 19 век и в нея се забелязват френски колониални арки,
романски прозорци и ренесансови детайли, традиционни виетнамски, японски и хмерски мотиви, изящни мозаични порти, направени от парчета счупена керамика и порцелан. Комплексът се простира сред прекрасни бонсай градини и овощни дървета край каналите на Меконг. Едно от най-спокойните места в района на град Митхо, откъдето ще тръгнем с нашето корабче. Ще тръгнем към един остров, който се казва Чу Лао Той Сон, известен като островът на еднорога. Ще плуваме по река Тиен, а тя е един от ръкавите на величествената Меконг. Величествената Меконг извира от Тибетското плато в Китай. В Виетнам я наричат реката на деветте дракона, заради деветте си ръкава, които правят величествената й делта, с която се влива в океана. Делтата на Меконг е изключително плодородна. Тя осигурява прехраната и ориза за над 60 милиона души, поради което я наричат оризовата купа на Виетнам. А островът на еднорога, към който сме се запътили, е най-големият и популярен остров в тази част на река Меконг. Той е истинско зелено сърце за екотуризъм, разположено точно срещу град Митхо. Ние сме се запътили към една работилница за кокосови бомбони. Този регион е известен като кралството на кокоса във Виетнам, тъй като там се отглеждат милиони кокосови палми. Ние ще посетиме една автентична фабрика, където ще проследиме целият процес на производство, който често се прави ръчно. Белене и настъргване. Местните майстори първо отделят твърдата външна черупка на кокоса с остър метален шип, след което настъргват бялата вътрешност. Изцеждане на млякото. Настърганият кокос се изтисква с преси, за да се получи гъсто кокосово мляко. Варене в големи тигани. Млякото се смесва с малцов сироп и палмова захар. Сместа се вари с часове в огромни локове, медни казани, над огън, захранван от кокосови черупки. По време на варенето се бърка непрекъснато, докато се карамелизира и сгъсти. Оформяне и рязане. Горещата лепкава маса се излива в дървени кълъпи, охлажда се и се нарязва на малки правоъгълни бомбони. Опитвайки топлия бомбон, той беше овит в тънко прозрачно фолио. Това не е пластмаса, а ядлива оризова хартия. Тя се слага, за да не залепва бомбонът за външната хартиена опаковка и се разтапя в устата. Тук нищо не се изхвърля. Водата се пие или ползва за готвене. Месото става на бомбони или кокосово масло за козметиката. Влакната и черупките се използват за гориво или за изработка на сувенири. Превозно средство. Традиционна виетнамска моторизирана рикша или местен вид открит тук-тук, електрическа количка. Използва се за преминаване през тесните селски пътища, където автомобили не могат да влязат. Пътуването с него между палмовите гори е направено, за да усетите прохладата и автентичния селски живот на делтата. Сампан. Така се наричат лодките, които се движат по каналите. А ние след малко тръгваме... Okay. See you tomorrow. Bye. Достинче, обърни се леко назад. С кабърчето на главата. И ето, че се качихме на сампан, традиционните дървени лодки, които се управляват с ръчно гребане. Управляват ги жени и мъже. Обикновено носят типичните виетнамски конусовидни шапки. Тези канали са засенчени от специфични водни кокосови палми – Нипа палмс, чието листа растат директно от водата и създават усещането за зелен тунел.
От Виетнам в България помело. Здравейте! Здравейте! Ей, какви са тези хорове? Тези канали в делтата на река Меконг представляват огромна и сложна водна мрежа от хиляди тесни пътища, които служат като основни улици за местното население. Повечето малки канали са естествено засенчени от гъста тропическа растителност, най-вече от специфични водни кокосови палми, които образуват красиви зелени сводове над водата. И ето, че достигаме до една от многото екоферми с ресторант в нея. Обядът включваше прочутата местна риба слонско ухо, която се сервира изпържена, изправена и се завива в оризова хартия със свежи билки, придружена от хрупкави оризови балони. Не може ли да го покаля? Не, Да, влезли вътре. виж как му дава, гледай как го фана. Гледай се да не загризе. В тези екоферми се отглеждат крокодили. Предлага се атракцията риболов на крокодили с бамбукови въдици, на които е закачено месо. 10 долара ли каза или 2 долара? Какво? Само да раздава пръчката. Ай, на кой ще ми готовиш? Така, ето тебе така не. По-надолу да. По-надолу, другото да му дам. Дай му го да. Дърпай са и давай на другото. Дърпай и давай на другото. С двете ръце дърпай и давай на другото са. Извади му го и дай на другото. Не може. Не го Може. Те оцелиш в момента. Това мероприятие, което се нарича Приключение в делтата на Меконг, закупихме през платформата на Viator. Цената покрива абсолютно всички входни такси, транспорта с няколко вида лодки, влакчето, дегустациите и традиционния обяд. Така не трябваше да плащаме абсолютно нищо на място, освен сувенирите, които си купихме и бакшишите, които оставихме по наше желание. А цената, която платихме за 7 човека, беше 400 долара. Сутринта ни взеха от хотела около 8 часа и някъде към 5:30 след обед си бяхме отново в хотела. По време на това мероприятие имахме интересна дегустация на една екзотична напитка. А тя е змийско вино, което туристите често описват като ракия с змия. Всъщност е традиционна виетнамска лечебна тинктура, а основата е силен оризов алкохол. И предстоеше местна чаяна церемония, на която пихме традиционен чай от диви пчели. Заведоха ни в местна пчеларска ферма, където смесват топъл зелен или жасминов чай с чист кокосов палмов мед, пресен сок от виетнамски лайм и пчелен прашец. Докато се пие чая, местните пчелари донасят истински живи пити с пчели и който има желание може да подържи питата и да си направи екзотична снимка с нея. Малко след чайната церемония дойдохме под този навес, където местни артисти ни попяха. Свиреха с този инструмент, който наистина имаше уникален звук и ни направи голямо впечатление. Той се нарича дан бао. Това е еднострунна цитра, която се състои от дълга дървена кутия, една единствена струна и гъвкав бамбуков ствол с малка кратуна в края. Музикантът свири с едната ръка, а с другата движи бамбука, за да променя напрежението на струната. Така се получава този характерен плачещ и дълбок звук, наподобяващ на човешки глас.
Има и друг характерен инструмент там, дълга цитра с 16 струни. Тази традиционна музика се нарича дънка тъйта. Тя е обявена от ЮНЕСКО за нематериално културно наследство. Песните обикновено разказват за живота в делтата, за любовта, реката и носталгията. Докато слушахме музиката, ни почерпиха с пресни местни тропически плодове – драконов плод, рамбутан, лонган, ананас. Това толкова вълнуващо приключение по делтата на Меконг вече беше към своя край. Трябваше да се отправиме лека по лека към реката. Има ръчички, с ръчичките, виж как. След като стигнахме на брега, преди да се качиме на бушчето, всичките жени се уредихме с по един подарък от истински перли. И влизаме в Хо Ши Мин или Сайгон. След спокойствието, калните води и зелените лабиринти на делтата на Меконг, тук ни посреща енергиен удар от над 10 милиона моторчета, стъклени небостъргачи и улична пара. Хиляди скутери се леят като река без правила, но с неизяснен ритъм. Пресирането на улицата изисква стоицизъм и бавна предсказуема крачка. Това е Сайгон, символ на бизнес, динамика, южняшки дух. А това е една от най-фотогеничните и емблематични сгради в Сайгон – кафе Апартмент. Построена през 60-те години на миналия век за настаняване на държавни служители и военни. Днес нейните 9 етажа са изпълнени с десетки независими заведения. Намираща се в пешеходната зона Уолкин Стрит. Тук избрахме да изкараме последната вечер в Виетнам. Денят е 9 януари 2026 година. И имаме само още няколко часа в Виетнам. Ще направим финални разходки, за да попиеме каквото можем за последно. Движим се към Нотърдам, катедрал, базилика, в Сайгон. Най-значимият архитектурен паметник на френското колониално наследство в града. Тя е разположена на площад Париж в неоромански стил, а двете й колони са високи по 58 метра. Построена е в периода 1877-1880 година. Всичките материали са внесени от Франция, включително и емблематичните червени тухли, които и до днес не хващат мъх. А срещу нея се намира Централната поща на Сайгон, една от най-известните работещи пощенски станции в света. Построена в периода 1886-1891 година в изискан френски колониален стил. Един от изумителните факти за Сайгон е, че в града са регистрирани над 8,5 милиона скутера. Градът е бил известен като Париж на Ориента. Освен Нотърдам и пощата, тук се намира и операта, която е пълно копие на парижката. Ето още няколко интересни факта за Сайгон, докато се разхождаме. Редовно е избиран в топ 3 на градовете за най-добра улична храна в света. Преди да стане Сайгон, а след това Хо Ши Мин, градът е бил малко рибарско селище и най-голямото пристанище на Камбоджа, наречено Прей Нокор. Виетнамците го превземат чак края на 17 век и тогава го кръщават Сайгон. Днес той е дом на Ландмарк 81, най-високата сграда в Виетнам и Югоизточна Азия, 461 метра. Сайгон има свой собствен пулс, силен, забързан и малко хаотичен. Градът ни показа как миналото и бъдещето съжителстват.
по френските булеварди и тесните улички. Сега на път към летището шумът на моторите бавно затихва, за да отстъпи място на натрупаните спомени. Напускаме този невероятен кошер от контрасти, история и страхотно кафе. Летището ни зове, а Виетнам остава в сърцата ни. Отиваме към летището с пълни очи, малко замаяни от трафика и влюбени в Виетнам. Емирейтс ще ни приземи към реалността, отвеждайки ни към дома. Сега е време за обратният ни път. Хо Ши Мин, Дубай, Дубай, Истанбул, Истанбул, София.